Здравейте, дами и господа, аз съм Прес и днес ще снимам Майнкрафт Ultra Survival. За съжаление, търсех пясък за стъкло да си направя. Обаче се загубих. Има пясък тук. Там има кончета, ето виждате едно. Този остров повече ми харесва, затова на него ще си оставя. И без това на къщата нищо нямаше. Ами, да го разгледаме. Значи тук има две гори, брезови главно. Добре. Дай да видим. Тук има овце, харесва ми. Като стана дома, аз съм си зарязал там и леглото. Което още повече не ми харесва пък. Айде, древце да вземем и бързо трябва да си правим къщата, защото не за друго, нямаме никакъв инвентар. Нищо в инвентара нямаме. Нищо, никакво свободно място. Добре. Да разчистим малко. Добре. Да строим. Тук, понеже вече има пясък, ще направя отново прозорчета. Ето къщата, тук да я направим малко е така. Блеки ми беше седнал върху... Добре, извинявам се за шума. Извинявам се за шума. Мамо? Добре, да направим една малка къща. Може би ще разширяваме с времето. Но за начало да е малко. Не ми трябва кой колко да е голяма. Кой знае колко голяма да е. Добре. Добре. Една малка къщичка. Вътре ще имам само честове. Аз ще разширявам надолу. Това ще ми е само нещо като вход. Един голям вход. И тук ще направим добре, кой какво и защо се отдавя. Крафтинг тейбъл също ми е там. Добре. Дай да си направим легло, че гледам се стъмва. Да си направим легло преди да се е стъмнило напълно. Този епизод 5. Не, всъщност това е 6-ти епизод, да. Този 6-ти епизод ще е нещо като повторен на 5-ти, защото си изгубихме къщата. Дай да легнем. И добре. Събудихме се. И май ще правим и ферма. Не ми трябва сега семена. Добре. Тук ще сложим честове първо да сложим, защото изглежда наложително ми е да се направя честове. Добре. Хайде, 8 честа. Мисля, че ще стигнат за всичко. Не знам, ако някой смята, че няма да ми стигнат, да казвам.
И ето тук един. Така. Добре, но продължаваме да строим къщата. Аз ще изкопая. В смисъл, до 7-ми епизод вече ще съм изкопал всичко. Надолу не всичко, ще изкопая малко. Чакай малко, точно ли? Да. Ще копая така, че да... имаме място отдолу. Ще се закопаем в дупката. Това ще е само често. И тук ще има една дупка, откъдето ще падаме в вода. Аз ще трябва да копая, защото нямам айрон. Айрон е нещо много полезно. Добре, так. Сега от тук ще входа. Тук да сложим това. И да отидем, ето тук виждам пясък. Другите правиха. Другите си правиха заедно. Аз направих погледнете. 16 пясък, аз ще си направя 16 такова и ще направя глас пейн. Чакай да го сложим отпред. 8, още 8. Добре, точно. Сега само да го опечем. През това време докато то се пече... Къде да сложим печката? Тук в тази дупка. Докато то се пече, ние ще си подредим глупостите в честовете. Да, еко. Гледам, хора искат редстоун системи, може би падането на долу, където ще е в дупката, ето тук. Ще го направя с редстоун система. Да, аз много си кефа на редстоун системите, много са готини. Добре. Добре. Дай да си ние сме били в корничеста. Добре. Да сложим глупостите на място. Фиданки, глина, семена. Аз ще си правя ферма тук, пак казвам. Лък и 2 стрели имаме. Това ще си го сложа тук. Смятам така. Най-вероятно ще си направя нов лък, защото този е направо изхъбен. Той си е изхъбен. Аз какво говоря? Добре. Това тук. Не ми трябва толкова мечове. Кирката почти се щупи без това. Добре. Ако се чуете как слагам блокчета върху крафтинг тейбъла без да го отворя, клякате и то няма да ви отвори, а ще ви сложи блокче. Табелки върху честове, те автоматично си се слагат. Няма какво да клякате. Добре. Така. 3 блокчета високо. И разбира се, ще ни трябва още. И гледайте, някакво дебело прасе се е набутало в къщата ни.
Аз чува дали 16 глас или те 16 ли бяха. А не, повече са повече. Ще не стигнат, ще не стигнат. Добре. Стигаме ли чест? Ай, ама той е долния чест. Ай, за една блокче. Лили. Една, 2, 3, 4, 5, 6. Айде толкова да видим дали ще стигнат. Так. Разбира се, че отгоре. Как ли пък не? Айде, после ще го правим. Не. Добре. Ами смятам да приключваме епизода. Това беше от мен. Аз бях преснал 3. И ще се видим в следващия епизод. Чао!